Господин Султанов, днес е една важна сесия за община Хисаря. Откроиха се наистина някои докладни записки, които са изключително съществени от тук нататък. Разбира се, на първо място това е приетия бюджет на община Хисаря. Малко повече информация според вас. Как беше подкрепен, как гласуваха общинските съветници и защо този бюджет е по-важен и с какво е по-различен от досегашните бюджети според вас? Първо, ако вие бяхте на сесията, видяхте, че първо гласувахме спортния календар и културния календар. Виждаме, че с годините средствата, които община Хисаря отделя за спорт и за култура, нарастват. Да, няма как ние да удовлетворим исканията на всички културни дейци, както и спортни деятели, но все пак да не забравяме, че общината дофинансира и подпомага, като, както и госпожа Вълчева каза, ние съответно с нея ще водим разговори и с бизнеса в община Хисаря, те да също да дофинансират тези мероприятия. Иначе бюджета е балансиран, смятаме, че той ще помогне за развитието на нашата дестинация като курортна такава и съответно парите, които са заделени във всяко едно перо от него, ще бъдат изразходвани по прозрачен начин, така както сме поели ангажимент пред населението. Залагате на спортния и културния календар с цел развитие на туризма в община Хисаря или не само? Не, просто казах, че спортния и културния календар ги гласувахме преди гласуването на бюджета, така както и по принцип трябва да бъде, но вътре в самия бюджет има заложени средства за поддържане на паркове, за озеленяване, за осветление, за инфраструктура. Така че като цяло нашата община е малко по-различна заради туристическата дестинация и не можем да кажем, че сме типична една българска община, която залага само на инфраструктурни проекти. Колко важно е, за да бъде балансиран бюджета на една община, защо е важен за дадената община, както самият вие казахте, и къде виждате и колко е важна ролята в случая на бизнеса в Хисаря за реализиране именно на спортния и културния календар на община? Всяка една дейност, която се развива във всяка една община, допринася за това, че да се привличат допълнителни средства. Допълнителни средства, съответно, за нашата община, като на туристическа такава е, също и спортни мероприятия, както и културните, които провеждаме. Имаме вече няколко културни мероприятия, които са традиционни за общината. Това е Националния събор Хайдут Генчо. Провеждаме тук конкурси с помощта на 15 лалета фундацията. Също така организираме фолклорен събор, не с фолклорен събор, по-скоро с фолклорна насоченост, жива вода. Отделно около празниците на града привличаме страшно много туристи. И тази симбиоза, тази работа между администрацията и бизнеса, де-факто допринася за увеличаване на туристопотока и увеличаване на, при положение, че идват повече хора в населеното място и като туристическа дестинация се развива ресторантьорство, развива се туризъм, съответно, когато има по-голям пътникопоток, съответно и те оставят, така да се каже, допълнителни средства на територията на община Хисаря. Идеята е, че съвместно с бизнеса ние можем да допринесем за повишаване на нивото, икономическото говоря, на самите хора в община Хисаря. Имате ли визия как да се случи това? Ами до момента разговорите, които водим, срещаме така доста добро разбиране. По различни насоки имаме различна визия. Наскоро проведохме среща с ресторантьори и хотелиери. Там някои различия бяха изгладени. После беше проведен съвет по туризма. Там също са взети съответните решения, които бяха включени в бюджета на общината. Така че мисля, че с бизнеса работим добре. А пък населението от тук нататък би трябвало да усети и съответната промяна. Един друг въпрос. Вие подкрепихте програмата за мандата на кмета на община Хисаря за следващия период на управление. Защо? Защото смятаме, че тя е начална стъпка на мотивация на общинска администрация. Мандатната програма, по принцип, тя е скелет, тя е рамка.
Оттам нататък е възможно да има много други дейности, много други проекти, които да се реализират. И това зависи до някъде от европейското финансиране. Какви програми точно ще бъдат отворени, как общината ще взаимодейства с местната инициативна група. Там също предстои да съгласува нова стратегия. Смятам, че мандатната програма е така доста амбициозна, но тя мисля, че ще бъде много по-широка. Тоест, мисля, че ще се получат много по-добри неща за жителите на община Хисаря. И едно явно чакано решение от местната власт в Хисаря и не само от инвеститорите. След 10 години дадахте зелена светлина за изграждане на трасе за газифициране на общината, доколкото ни е известно, или по-скоро площадка. Не. Гласувахме схема, по която схема фирмата, която е вкарала докладната, би трябвало да започне да изгражда газификацията. Това, което сме говорили с нейния представител господин Чулаков, е паралелно с изграждане на някаква подземна инфраструктура, да върват и те с тяхната инфраструктура, за да не се налага допълнително да се разкопава града. Очакваме да мине главното трасе през община Хисаря, както и той каза, отклонение през граф Игнатиево, община Калояново, община Хисаря, Баня, Карлово и Сопот. Тогава вече ще бъде много по-лесна газификацията. На този етап с така гласуваната схема ще бъдат вкарани документите и съответно Булгартрансгаз ще започне евентуално да изгражда трасето. А пък през това време, там където ние извършваме някакви ремонти на подземна инфраструктура, съответно те също могат да си полагат тяхната и в някаква бъдеща сесия да се види къде може да разположим една площадка до идването на трасето, съответно да има захранване на потребителите. Казваме, че ще бъдат газифицирани във времето Хисаря, само Хисаря или кварталите около Хисаря? План схемата е за целия Хисар. Говоря за града. За града. За града, за да е ясно. За града, да.